Бургаските свещеници поискаха достъп до отрезвителя. Те се надяват, че ще могат да повлияят положително на хората с алкохолна зависимост. Според свещениците, религията може да пребори този порок. Днес проблемът с алкохолозависимите хора е голям и на него не бива да се поглежда с някаква шеговитост или с проблем, който не съществува. Благодарение на този проблем ние всеки ден виждаме по медиите онези страшни картини на катастрофите. Защо? Проблема не е за това, че си извършил с някак по различен начин или средство си извършил убийството, защото това си убийство, а виждаш как хората днес се убиват чрез катастрофите, заради това, че се качват пияни на волана. Кметът на община Бургас Димитър Николов се ангажира да разговаря с директора на областна дирекция на Министерство на вътрешните работи Бургас Васил Едрев за идеята на духовниците.